And would you like to split it? Ne oldu biliyor musun? Şirket kapandı. Would you like to split it? No, he'll pay in full. Ama bir şey He's a vlogger. Well, it's bad. Толкова платихме за нищо общо взето. Това на ваниска е, нали? Няма да решава. Платихме сметката и след малко тръгваме от тук. Решихме ли на къде отиваме? Как са манячета, легенди, какво искате да разкажа? Ама решихме ли? Какво да решиш, бе? На къде отиваме? Сега паля това. В следващия епизод ще им кажа. Москвича. Стига, бе. Ма що ти говориш само москвича глупости, дори не знаеш къде отиваме. О, добре, ще се включим след малко. Добре, тръгнахме, На къде тръгнахме? Стига, как няма? Не ли ще купим такива микрофони? Отиваме. О, тръгваме ли? Не, тръгваме. Добре, де, на къде отиваме? Едно колело на звичка. Чакай да снимаме тук. Искате някъде на шиша да ходите, да? За навънка със сигурност ще живее. На шиша? Аз вече замръзна. Много студено е. Студено е. Добрата Саша, му дай на два ката и така отсуване. Това обика студено е. Какво пак, бе? Какво пак, бе? О, батерията няма да ми падне, защото хората трябва да гледат. Искаш ли да водиш? Дай. Кой искате да правим? Само ние влогове. Ние вече сме започнали, надълбоко сме в схемата, няма как. Има е лонно и улица. Чакай. Само да за малко на пауза. Да обсъдим някои неща за... Всичко в нашия канал няма скрито покрито, така че ако имаш нещо да обсъждаш, давай. Здрасте. Легенди. Как си? Преса ще пишеш няма. Имам легенди. Легенди. Вижда един проект. Мотивирам дърчи баби. Продаваме теники. Като на Диан Фрейзър. Диан Гейзера, същите теники ги продаваме и ние. По-ефтино. Да, може да го ползваш толкова. На къде е, бе? Диан Фрейзър. Айс аут. Същия. Бейбе, я. Тук е, това е... Купих я наскоро. Не, това, бе. Аз се снима има тук. Това е нашето момче. Легенди. Айс аут. Шаут аут. Шаут аут до всичките тук. Виждам. Вече сме 5 години в Англия. Чак сега започнахме да правим влогове. Да. Много умни сме. Трябваше доста отдавна, но... Да, бе, да. Те те чакат хората колко време. Виж, 5 години на waiting листата. На pending сме. Най-накрая стигнахме да качиме някой друг влог. Легенди, тук са хващате за това. Хващате се и пари имате. Като тебе, като бягсте от затвора. Хващате се и влизаме в Motivate стаята. Скоро ще ви пусна едно ново проект, че движа. Вижи той нашия проектчета. Ето Letterboxd, вижте го какъв е малко. Добре, я решихме да отиваме, защото ходим е така на празно в момента. Важно е да снимат. Луис Витона сега ще влезем. Гучето. Хайде. С усмивка се плаща оттам. Манекени, ама... Добре, чакайте да видим на къде ще ходим и ще ви включа отново. В крайна сметка май ще си ходим към нашия град.
Селените си отиват на село, да. Имаш някой да сграби телефон. Ти тега винета, сръчи. По принцип изглежда доста добре, но навсякъде е разкопано. Това е доста... Да, ВИК. Митко, ти? Василица. Колко интересен влог. Много му е кофти, когато го снимам. Наистина има, смятам, сценична треска или нещо. Още не съм свикнал с известността. Дай някакво много проект, че движа. Скоро момчето да им кажа. Но иначе, вижте и времето какво е. Синьо небе. Тук много рядко мога да видите синьо небе. Ето го, той е моя. Ви казвам, много рядко тук е синьо небето. Утре като ви снимам пак да видите, 100% вали. Да. Ничо брат. Човека, часовница, времето, всяка информация. Аков, Емо Чулаков, не ви трябва да гледате. Аз съм нещо като братовчет. Човека от Звъничево. Мръсен газар. Мръсен влогър. Благодаря ви, че гледахте нашето видео. На кой благодариш, бе? И ще се видим скоро. До нови срещи. Палец нагоре. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала. Чао!